Чакай, чакай. Айде пак, изпей Happy Birthday на баба. Не сме готови още. Айде пей. Пей Happy Birthday на баба. Айде, трябва да изпее цялата песен. Айде, айде. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Dear Papa. Happy birthday to you. Духайте! Духай, Ноа! Духай! Yay! Браво! Ма трябва да пееш на баба. Браво, Ноа, пей, пей. Пей, Миличе, пей на баба песничка. Чакай, Миличе, чакай. Първо песничка. Ето, пей. Браво на баба, момчета, ясни до топката сега. Айде, духай. Айде, Нони. Браво. Пак? Той се не успява. Сега е ред на Ноа да духне свещичките, чули? Разбрах кога свършва песничката. Ай, остави Нони да духне. Остави Ноа да духне. Ред на Ноа, мами. Айде, Дони. Духай, Ноа! Духай, Ноа! Силно! Пак! Духай! Духай! Ще влезе в къта. Йеее!